Днес ще ти покажа 5 жени от различни краища на света, които с действията си са променили хода на историята. Жана Дарк, Франция. Тя твърди, че чува божествени гласове, които я водят. В разгара на 100-годишната война тя повежда френската армия към ключови победи. По-късно е заловена и осъдена на смърт, но днес е символ на вяра и изключителна смелост. Бодика, Древна Британия. Тя е кралица на келтско племе в днешна Великобритания. След като римляните убиват семейството й и я унижават, тя решава да отвърне на удара, събира голяма армия и повежда въстание срещу Римската империя, като опустошава цели градове. Макар въстанието да е било потушено, тя е запомнена като символ на съпротивата. Мария Кюри. Родена в Полша, но се реализира във Франция. Тя е изправена срещу свят, в който жените почти нямат място в науката. В своите 30 и 40 години тя прави революционни открития в областта на радиацията. Става първият човек в света, спечелил 2 Нобелови награди. Работата й обаче е толкова опасна, че в крайна сметка коства живота й. Истинска жертва в името на знанието. Роза Паркс, САЩ. През 1955 година прави нещо на пръв поглед малко. Отказва да отстъпи мястото си в автобус. Но това се случва в свят на расизъм, където подобен акт е изключително рискован. Нейното не запалва масови движения за граждански права в САЩ и вдъхновява милиони хора. Малала Юсафзай, Пакистан. Тя е едва на 15 години, когато за първ път открито защитава правото на момичетата да ходят на училище. Заради това е простреляна от екстремисти, но тя оцелява и вместо да замълчи, става по-силна. По-късно се превръща в най-младия носител на Нобелова награда за мир и вдъхновение на целия свят. Тези жени са от различни времена и места, но ги обединява едно – отказът да се предадат.